Искам да подам жалба. Добре, слушам ви. Моят мъж ми изневерява. Имате ли доказателства? Имам. Какво е това? Гащи. Женски гащи. Намеря ги в джоба на панталона му. Женски гащи, които не са ваши и се намират в джоба на панталона на мъжа ви, така? Точно така, да. Филипов, веднага се яви при началника, има тревога. Да, колега, разбрах, идвам. Съжалявам, викат ме по тревога. Но моля ви се. Задържам доказателствата до уточняване на случая. Начало на матча, след ще има възможност... Какво става, взели заплата? Да. Къде е? Джоба на панталона ми. Толкова много работа имахме днес, че направо забравих да ти кажа. Тя е толкова малко, сигурно, че едва ли ще я намеря. Като оная ти работа. Опа! Какво е това, бе? Какво е това, бе? Отговори ми, бе, какво е това, бе? От 10 години сме женени. 2 деца съм ти родила. Да ми се отблагодаряваш по този начин. Цяла седмица ги търся тия гащи. Любими са ми. А ти да ги скриеш в панталона си. Те е срам. Сега ще си ги отговоря. Какво е това? Гащи. Мъжки ли са? Не, намеря ги в джоба на панталона му. Не са мои, не знам чии са. Женски гащи. Да. В джоба на панталона му. На панталона на мъжа ви. Да. Женски гащи.